участници, които вече можем да ви наречем абитуриенти. Както за вас, така и за всички присъстващи тук, моментът е много вълнуващ, защото днес е последният ви учебен ден в гимназия Яне Сандански. На нас не звучи тъжно, на вас ви е радостно, но това е началото на нещо неизвестно и вълнуващо, което стои пред вас. 172 зрелостника ще завършат тази година и ще напуснат нашата гимназия. Един голям випуск. Имайте на предвид, че в целия град вие сте от всичките средни учебни заведения най-големия випуск. Освен, че сте най-големия випуск, сте и най-умните и най-хубавите. Още от началото искам да започна с пожелания за това да имате много успехи, много положителни емоции и с тези положителни емоции да дарявате вашите родители. Преди 5 години, а за някои преди 4 години, бе първият учебен ден в гимназия Яне Сандански. Тогава бяхте непознати, неопитни, притеснителни. Не усетихте колко бързо изминаха годините, прекарани тук. Мога да кажа, че в училищната среда се изградихте като личности. Срещнахте се с различни мнения и възгледи, научихте много, а същевременно и много се забавлявахте. Но за всеки човек идва моментът, когато излиза от училище и се задава въпроса: какво научих всъщност? Интересното е, че този въпрос не намира отговор си непосредствено след прекрачването на учебния праг, а доста по-късно, когато останат спомените от истинските житейски уроци, които сте получили тук. Тогава училището остава в съзнанието ви не като институция, а като мястото, където сте научили кои сте и сте станали личности благодарение на стойностните хора, които сте срещнали. Оказва се, че половината си живот сте прекарали в училище. Тук започвате да взимате самостоятелни решения, да осъзнавате колко е важно да получиш знания, които ще ти помогнат да се изкачиш още едно стъпало нагоре. Днес усещането ви за свобода личи. Много е силно. Радостта ви, че приключвате един много важен етап от живота си, е огромна. Дойде моментът, в който трябва да разчитаме най-вече на себе си, на знанията и уменията, които сте придобили. Основата е положена тук, а сега е време да разкриете потенциала си, да покажете какво можете. Вие сте млади, бъдещето е пред вас. Останете верни на мечтите си. Борете се с всички възможни средства, за да ги осъществите. Но никога не забравяйте откъде сте тръгнали и кой ви е подал ръка в нужда. Скъпи абитуриенти, ние, вашите учители, силно вярваме във вас, че ще успеете. Горди и щастливи сме с вашите успехи, че много от вас вече са студенти в български и чуждестранни вузове. Бъдете все така упорити и амбициозни млади хора с самочувствие и целеустременост. Представете се успешно и на държавните зрелостни изпити, които са само след 6 дена. Днес, когато се разделяме, ви пожелавам едно ново начало. Бъдете добри и способни хора, здрави и щастливи. Станете добри професионалисти в областите, в които изберете, но най-вече стойностни хора. Създайте хубави семейства, добри деца, които отново ще дойдат при нас. И накрая, нека късметът да ви съпътства, защото без него сме загубени.